Здравейте! В екипа на VMSNet ще ви представя телефона i9 Plus++. Последна, обновена версия на телефона i9 Plus++. С много нови функции и екстри. Най-близкото до оригиналното iPhone 3G копие. Комплектът на телефона съдържа USB кабел, слушалки, 2 батерии, зарядно за L мрежа, писалка и опътване. Телефонът е чисто нов, работи с всички оператори и с 2 SIM карти, активни едновременно. Поставяме и батерията. Включваме телефона. При разклащане можем да сменим wallpaper на телефона. Да разгледаме менюто. Този телефон с радиоприемник никога няма да пропуснете любимото си радио и радиопредаване. За целта е нужно да сложим слушалките, тъй като изпълняват ролята на антена. Имате възможност да аранжирате иконите от всички страници от менюто, в зависимост от желанията и настроението ви. Става по този начин. Когато задържим върху иконата, тя започва да се движи и можем да я преместим. Можем да послушаме любимата си музика чрез плеера на телефона. Можем да усилим от копчето отстрани. Чрез разклащане сменяме следваща песен.
Телефонът има една камера отзад на гърба. Да разгледаме снимките. От албума. Чрез преплъзване по дисплея можем да разглеждаме следваща снимка. Можем да увеличим или да намалим. Телефонът се предлага два цвята – черен и бял. В нашия сайт www.vemis.net ще откриете още много нови мобилни телефони и аксесуари. Аксесуарите, които предлагаме, са кълъфи за телефони, стилен кожен кълъф, който можем да сложим телефона, за да не се издраска. Кълъф с магнитна закопчалка. Предлагаме USB флашки. Подарък за вас или за любим човек. Предлагат се в бяло, розово и като чехълче. Предлагаме и протектори за мобилни телефони, в зависимост от размера на екрана 2,8, 3,5, 3,2 инча. За всеки закупен мобилен телефон вие получавате подарък 2 гигабайта memory card. Всеки наш 10-ти клиент получава подарък стилна блуза или шапка. Станете наш клиент и за да не пропуснете шанса си да участвате в новогодишната ни томбола с много награди, най-големите от които е мобилен телефон и лаптоп. Всеки наш клиент получава възможност за регистрация за участие в томболата. Фирма Vemis.net е директен вносител на електроника от Китай за България. Нашата компания е на пазара вече няколко години. Ние сме директен вносител на електроника и работим само с подбрани производители, които предлагат продукти с доказано качество. Ние имаме гаранционен и следгаранционен сервис. Посетете нашия сайт www.vemis.net и влезте в света на мобилната техника с Vemis.net.